тя самата ситуация в страната изисква парламентарно представените партии да не допускат противоречията между тях, да изместват на заден план интересите на държавата и на българите. Затова аз очаквам и правителството, и народните представители. Докато решават въпросите за собственото си политическо бъдеще, да не забравят огромната си отговорност към гражданите и обещанията, дадени за справяне с инфлацията, с социалната и икономическата криза. И именно от тяхното поведение и действие по тези въпроси зависи не само доверието към техните собствени политически формации, но и доверието към политическата система в България като цяло.